Здравейте, казвам се Иван Гаджаров и работя на длъжност спедитор в фирма Ровентранс. Иван, искаме да попитаме теб, как се изчислява цената на транспорта? Цената на транспорта се изчислява най-вече според вида автомобил и от това къде го товариме, и всичко става много лесно за 5 минути на нашия сайт, чрез използването на нашия калкулатор. Там може да намерите отговори на абсолютно всички въпроси, които ви интересуват за цената на транспорта. Има ли застраховка на товара? Какво точно покрива тя? Значи всеки един наш товар е застрахован, че посредством ЧМР застраховка. Тя покрива абсолютно всяко едно застрахователно събитие, което може да се случи по време на транспорта и което се случва по наша отговорност. Покрива всичко от одраска на броня до пълна загуба на автомобила. Какви документи са необходими за транспорта на автомобил? Това много зависи от държавата, от която сте си закупили автомобил, но най-често това е едно обикновено пълномощно, както и ЧМР. Може ли да бъде транспортиран автомобил, който не е в движение? Обикновено може, но това най-често зависи от мястото, откъдето го взимаме. Ако те разполагат с мотокари, могат да го натоварят така, че да не блокира автовоза, няма проблем. Превозвате ли електромобили, мотоциклети или специализирана техника? Към момента превозваме електрически автомобили, мотоциклети с специализирана техника, за сега все още не. За колко време доставяте автомобила и имате ли експресна доставка? Обикновено товарим вашия автомобил от 7 до 10 дни след вашата заявка, а доставката е от 4-5 дни, като това може да отнеме малко повече време, ако автомобилът е на някоя по-екзотична локация, примерно Испания или Португалия, а към момента услуга като експресна доставка не предлагаме. Може ли автомобилът да бъде транспортиран с лични вещи вътре? Ние имаме лиценз за транспорт на автомобили, а не за транспорт на лични вещи, затова лични вещи в автомобила не позволяваме.